100 диабетика от Плевен и областта преминаха през безплатни очни прегледи, които се проведоха в МБАЛ Свети Пантелеймон Плевен. Кампанията се организира по повод наближаващия 14 ноември, Световен ден за борба с диабета. Очният лекар доктор Анелия Хохвартер, която от 17 години работи в болница Рудолф Штифтунг в Виена, извърши безплатните прегледи, които се състояха в рамките на 2 дни, на 1 и 2 ноември. Целта на инициативата беше да се прегледат безплатно пациентите с диабет, но и да се установи какви са пораженията върху очите им от захарна болест. Целта на посещението ни е да прегледаме диабетиците безплатно, да установим какви са щетите масово в района от диабет. Има хора, които не са ходили от години при очен лекар и посвещаваме тази акция на Деня на диабетика, която е на 14 ноември. И на днешния ден, на Деня на просветителя, защото решаваме, че просветителска дейност за определен вид заболявания трябва да се провежда масово сред населението. Преди прегледите доктор Хохвартер изнесе лекция за пораженията от диабета върху окото на пациентите. На достъпен за тях език разясни важността от редовното проследяване на нивото на кръвната захар. Диабетиците бяха запознати с уврежданията на роговицата, мускулите, лещата, стъкловидното тяло и ретината на окото от заболяването. Очният хирург им представи и методите за лечение, както и резултатите от тяхното прилагане. Всички знаят, че диабета е вреден и че прави поражения. Може би не знаят, че диабета засяга не само ретината, ми почти всички структури на окото, както очни мускули, леща, роговици. И че много от тези промени, когато се лекуват в първи стадии на заболяването, са обратими. Също хората не знаят какво трябва да очакват от една тежка хирургия. Общо взето, когато човек отиде на лекар и го оперират от перде и той на другия ден вижда, такова е очакването на диабетиците. Сега ме оперираха, даже платих толкова много и утре искам да виждам. Хората трябва да са информирани, че целта на тази хирургия е само да се спре процеса на ослепяване и да се възвърне колкото се може от загубеното, но никога не може да бъде окото така, както е било преди. Именно с тая лекция се опитах да обясня на пациентите какви са етапите на очните поражения и в кой етап на това поражение какво могат те да очакват. Пораженията, от които ние най-много се страхуваме, разбира се, са ретиналните. Това са върху ретината. Това е този слой от нервни клетки, които взима светлината, образите и чрез зрителния нерв довежда до мозъка. И ако този клетъчен слой е нарушен, не може да се приеме никакъв образ, никаква светлина, нямаме какво да преведем. Ако няма излъчвател, дори да имаме най-добрата кабелна телевизия, няма да имаме нищо по екраните, така да го определя, образно да го характеризирам. И тези ретинални промени са да подчертая още веднъж, в първите стадии дори обратими. Но целта на тази лекция днес и също на тези прегледи е на всеки пациент да се даде възможността първо да се отиде на очен лекар, второ да му се каже, че имаме много добри очни лекари тук и трябва да имаме доверие и просто да ходим при тях, те да ни преглеждат. На всеки 6 месеца да ходим на очен лекар, за да види кога са промените, кога започват, какво трябва да се направи. Имаме също много центрове, които правят лазерна терапия и тази възможност да се използва не да стоят тези лазерни центрове свободни, без пациенти, а всъщност пациентите да ослепяват, защото когато настъпи процеса на ослепяване, тогава вече са необратими тези промени и не може да се помогне. Дори искам да подчертах даже дори пред пациентите, че лекара в бяло не е Господ в бяла престилка. И че най-важното е следенето на захарта, защото дори най-добрият очен хирург и най-добрият лекар, откъдето и да е той, дали ще от България, от Австрия, от Америка, когато нямаме дисциплина, е безсилен. Според австрийския лекар е добър показател, че при скрининга, който проведе, доста от хората не са имали тежки очни увреждания от захарната болест. Освен безплатните очни прегледи, имаше възможност да се извършат операции на 3 пациенти с увреждания. Доктор Хохвартер сподели, че е впечатлена от добрата организация и диалог с екипа на МБАЛ Свети Пантелеймон Плевен.